равни условия, без да се ползват допълнителните им наставки. Машините за заточване Holtzmann за около 300 лева и Tormek T4 за около 900 могат да постигнат абсолютно еднакви резултати. Но легендарният Tormek е 3 пъти по-скъп. Очевидно, Тормека има някои плюсове, но в следващите сравнителни тестове ще видите, че Holtzmann също води по някои параметри. Освен това ще ви покажа, че с бюджетният Holtzmann може да наточите едно длето точно толкова добре, колкото и с Тормека. Ако сравнението беше между Tormek T8 и същия Holtzmann, Тормека щеше да води с много повече, но пък струва 7 пъти по-скъпо. Избрах да си повдигна нивото с по-достъпният вариант на Tormek T4. Струваше ли се това? За първи път чух за Tormek от моя приятел Алекс във Виена. Той се учи да прави цигулки и ми каза, че ще си купува машина за заточване, защото му трябва бързо и ефективно да си поддържа остри инструментите. Заточването на ръка с камъни, за което ще има друго видео, му е много медитативно и полезно, но просто няма време за такива гимнастики. А с машината, която искаше да си вземе, просто слагаш длетото на правилната наставка и то само прави жвуп, жвуп и е готово. Попитах го: добре, Алекс, не може ли най-обикновен шмергел с някаква облегалка да се направи пред него, да заварим някаква ламарина, и пак да стане точно и добре? Той ми отговори: това, което ми описваш, Минчо, е японската фирма Nagodigo. А аз ти говоря за Tormek. Освен това, имат много хубави камъни. Много ясно, че са им хубави камъните. Единият струва колкото целият Holtzmann, че и повече. Затова първият тест за сравнение е: може ли бюджетната машина да работи с по-хубавите Tormek камъни? Резултат: може. С още една шайба и Tormek камъка тръгва на Holtzmann. А струва ли си? Според рекламите, камъкът на Tormek диска може да си променя грита, използвайки пригодения камък за това. Той има груба и фина страна и може да настроиш, да назъбиш диска да бъде груб до 200 или фин до 1000. Опитах, работи. Става ли това с тези камъни? Опитах, не работи. Рамо до рамо, Holtzmann очевидно е правен по образец на Тормека, който е оригинал за заточващи системи с водно охлаждане. Нещо като Dremel и Xerox. Има всякакви наподобяващи оригинала марки. И двете машини са по-добри от обикновен сух шмергел заради ваничката с вода. Когато метала се нагрява, не само че става неудобен за държане, но и самият връх на острието може много лесно да се разкали. Водата постоянно охлажда и предотвратява този риск. Освен това, водата отмива стружките и камъка не се задръства с тях. По-големия T8 има и магнит в ваничката, за да намали набиването на стружки в камъка. Затова си позволявам да сложа малък магнит и на своя T4. И двете машини имат кожена лента, което е страхотно за финалното полиране на метала и ти спестява много работа по оправяне на косама от заточването. И двете имат метална облегалка за наставки и за да си контролираш ъгъла на заточване. Но Тормека има прецизен контрол, докато Holtzmann е на око. Тези неща имат значение, ако си професионалист. Ето защо. Ако точиш на око, винаги има леки отклонения и винаги от длетото се взима малко повече материал, отколкото е нужно. С Тормека, или ако откраднеш идеята им, може да си избереш един ъгъл за длетото, да си запишеш настройките на наставките, за да вземеш всеки път абсолютно еднакви слоеве от метала, което само по себе си е и по-бърз процес.
Но може ли да ползваш Холцман наставките с Тормек, ако ги намериш по-евтино? Резултат? Може. И дори са по-лъскави. А бих ли си взел все пак някой от многобройните наставки на Тормек? Може би да, но тръпката сам да си натаманя една пиратска версия за 6 пъти по-евтино ме накара да копирам наставката им за заточване на холкери или за облени лета. Както виждате, сработи. Вторият тест за сравнение е колко е стабилна машината, ако я напъваш. Бюджетната машина ми вършеше много добра работа. Ползвах я, за да оправя една камара длета, които не ставаха за нищо и трябваше да ги препрофилирам, за да стават за нещо. Но когато поисках да си направя сам длето от корава соц стомана, от изхабена ножовка за метал, нещо запецна. Нещата се случваха толкова бавно, че оставих длетото да се точи няколко часа подпряно с гради, с минимален ефект. И предсаках машината. Понеже един от рекламираните плюсове на този модел е, че моторът не може да се претовари, защото задвижва колелата през съединител. И ако те блокират дисковете, той свободно се приплъзва. Нещо като полусъединител, ако тръгне да ти гасне колата на нагорничите. Добре, но аз прекалих и оставих машината 2 часа така. Гумата се изпекла. Усетих, че цялата машина е загрята. И се наложи да я побългаря с тиксо, за да става изобщо пак за нещо. В противен случай, металното валче просто приплъзва, а не намирам никъде резервни части за смяна на гумата. Това толкова ме ядоса на момента, че реших да хвърля едни 1000 лева и да не мисля повече за неродявани машини. Поръчвам. Претоварена или не, гумата се ронеше от самото начало. Резултат. Тук направих маркетингова грешка. Да, Тормек T8 е създаден да се ползва всеки ден, по цял ден, без спиране. Тормек T4 обаче е проектиран за работа до половин час. Така че и двете машинки са наравно като издържливост, или поне до ракоустойчивост. Тормек T4 идва с 5 плюс 3 години гаранция, а Холцман е с нормална гаранция. Мисля, че 3 години и много по-малък избор на резервни части. Може би, ако сменяш всеки 2-3 години по един Холцман, си струва веднъж да купиш просто един Тормек. Да видим все пак как ще се справи Тормека с тази социалистическа стомана. 1 час работа и 2 почивки по-късно най-сетне успях да профилирам длетото си до желания тъгъл. Плюсове и минуси. Холцмана, макар и по-нисък клас, има функцията да обръща посоката, което е много полезно. Тормека е доста по-бавен в това отношение, защото трябва да завърташ целия къс машинария. Като решение предлагат въртяща се поставка за 100 лева. Значи, да ви кажа, цял ден мъкнене напред-назад за кадри, това е доста по-леко от това. Колко да е по-леко? Това е около 5 кила по-тежко или не знам. Ох, майко. И финалният тест. Може ли Холцман машината да заточи на длето точно толкова добре, колкото и Тормека? Започваме с Тормека, работя на око. Финалният резултат е, че длетото е наистина много остро. Сега да опитам да заточа длето, което също е изтъпено, даже ще го доизтъпя, на Холцмана. Засилвам силата на Макс, получава се нещо, но както виждате, по върха на длетото има вдлъбнатини и начупвания. Може би стоманата е малко по-евтина, но ми прави впечатление, че това може да е първо от обратното въртене на диска и второ от това, че се върти по-бързо. Ако настроя и двете машини се въртят в една и съща посока, с една и съща скорост, ще получи ли същия резултат?
За финалните щрихи ще използвам кожения диск на Тормека. Понеже Хорцмана съм го взел на приятел да му го чупя и не искам да му цапам кожения диск. Мисля, че това е честно. Резултат? Да, както виждате, успях да наточа и това длето на Хорцмана, както бих го наточил и на Тормека.